Здравейте всички, аз съм Зерал и това мисля, че беше шестият геймплей, който ще показвам на играта League of Legends. Този път е малко по-различно. Ще играя с Хитосо. Хитоса. Здравейте. Да, аз И съм... сега ще направим една игричка. 3 в 3, като аз съм с Зерал и някакъв Роксис, който е втори левел. И ще се опитаме да надвием трима, които са средно 20 левел. Да. Аз съм избрал Гарен. Аз съм с Fiddlesticks. А нашият съотборник е избрал Хинхао. И е с Хил и Ревайв магии, може да си представите. Да. Така нашите опоненти са с Ренектон, Джакси и Тимо. Значи Зерал, ти си мой. Тимо ще трябва да го атаковаме. Да го гангваме. Ще трябва да го генкваме. Да, той е слабичък. Аре. Ай, дай по-бързо. Ох, че лагна. Нещо лагна тук. Омага Хинзал не си взе нищо. О, пази Боже, пази Боже. Кога да го правим? Мале, и то отива горе. Аз тук ще се паркирам в тревата. И Ренектон идва. Сега ще го наточа. Бро, чакай. О, фак, Джакс. Ай! Мамка му стара. За малко го взем Ренектон. Мамка. Ай, Хинзал идва. Толкова се опитва да направи Ренектон. Браво. Ай, реколвай се. О, дай. Споко нашия ще ги задържи. Само да не умречи. Мале, нашия ще умре. Тичай. То слаб е, брат, той не се усети. Това е... Ай, аз взех едно толкова да гледам. Да сложа в тревата. Да. Добре ще. Внимавай, чете се тук, внимай. Знам бе, тук мога да са горе, чакай. Ще проверя с дигнат. Ето ги. Долу са. Чакай, опитай се да ги дръпна. За малко ми бутни това. Ще мина в гръб. Значи, моля да ги атакуваш, да източи. Кой ще бим? Не дей, върни се, Тимо. Да, бе, видя го. Хинзал се набута. Сега ще го убият. Аре, бързо да му помагаме, човек. Няма, 2 в 3. Дай, Тимо. Нямам мана. Аз пък нямам мана. Нямам такова, бе, нямам магия, бе. Мамичка. Сайленс. Бягай. Бягам. Ай, Хинзал да ги задържи. Давай, Хинзал. Ай, те са вече втори лево. Уй, какво стана, бе? Кой ма източи така жестоко, бе? Ренектон. Ей, то Тимо. Удобно се не види, бе. Та с отрона, знаеш как я мразя. Реколвай се. Чакай. Аз така с дрейна си взимам филд. Аз ще искам експириенс, човек. Защото Виж, Джак се в долната трева. Видях. Той си мисли, че не го виждаме. Аз се оттеглям. Аз се хилвам, нали знаеш, аз съм такъв. Да, бе, пасива. Ага. Ей, той е Ренектон, бе. Ще стоя да взимам експириенс. Ко ще взема тия умитат всичко тия. Той Хинзал. Ей, най-накрая си взе. Ко си взел? О, Доранс Блейд. Добре. Не, Доран Шилд. Да. Аз си ги бъркам, не знам защо. Мали имам Decisive страйк. Мога да го страйкна. Чакай, че ми лагана тук. Бягай. Не дей, ще уби Джакс. Стънната, айде.
пътуваш. Нямам хил, нямам хил. Оле. Нещо ми лагва, човек. Аз цъкам се на место, изведнъж ми забива камерата, не мога да правя нищо, нито мога да мърдам. Don't worry, be happy. Или обратното. Be worried, don't happy. Чай. Някой ни трябва горе. Ама не, ние сме двама тайчи. Същност не. Ние 3 на 2 ли сме? А, не. 3-3. То Ренектон го направих си бара ушите. Чакай. Нашия все пак има усет за игра. Да не го убият пръв. Дай. Ей! Браво. Да ти го оставя ли? Ти го взе. Браво е. Рекол. Да си вземем нещо. Хубаво. Чай само да Мани убия. го този експириенс. Искам да убия, този няма го убия. Але? Аз си взех това дет ми дава 40 ability power. Уха. Ще ходим ли да генкваме това Джакс? Давай сега. Чай само да си взема да си взема това. Ти колко кинти имаш? 360 вече. Взем си още един ли? Добре. Да. Чакам те в тази тривата. Ти го подфани отгоре, аз ще го Да, пресичам завърша. Имам екзост, спок. Хубаво. Ще го пуснем да се набута до кулата. Тъй. Ко правим сега? Давай, ти го пресрещни. Ще отстъпва. Ще го фана на втората трива. Хубаво. Пази се от миньоните, че доста демидж ще бият. Виждам. Аз ще да. Той се оттегли Джакс. Аз още съм малък лева. Его. Сега, ако Сбъркал такова съм няма да се. си има смисъл. Някой трябва да се скрие, бе. Чакай само. Дай да дигне малко експеримент. Ония Ренектоните му са долу. Идвай, че ще ни бутат кулата. Да, бе, виждам, човек. Значи аз имам екзост, фащаме Ренектон. Окей? Хубаво. Да. Чакай. Давай. Дай. Само. Майка виж. Ари. Аз съм бавен. Ари, бе. Стънна, ама Джакс. Опитвам се да избягам от Джакс. Аз опитвам да избягам от него. Фак! Браво, е! Той е слаб. Пак Его, съм Джакс. купил. Аз да знаеш не мога. Виж ма на колко краса. Чай ще го фана от втората тръба. Мой. За теб има някой. Да, тото е бил той. Тимо. Не мога да ти помогна, на малко красам. Няма нищо. Чай ще се наточа от Джакс. Тимо го слонах. Фаща ми ги. Не мога. На малко красам. Аз съм на малко. Аз имам обаче Ема ти може да това терф. Ренектон дойде. Шит! Добре, че има стигнал. Ще ни вземи тримпъл кил. Дай да се умитаме. Ти му виж на колко кръв е, ама не му е тос. Ренектон ще го защити. Значи аз съм взел да ме бъде. Аз си взех обувките. Сега 650 ще ми трябват. Няма да ги болсо свитне. Тимо ще го генкнем. Аз още един левел и ултимейта вада. Няма само това. Аз имам екзост и флаш, да знаеш. Добре. Зарадихам се. Тоз, давай. Защо тъй стана, бе? Остай тук да вземем малко експириенс от миньоните. Тоз го вземи ти. Хинзал не е такъв ноб, дето очаквах. Да, ама... Той, защото героя е много силен просто.
Да го екзаустна ли? В тревата има някой. Да. Казахте. И защо този, бе? Не дей се пуска фашо за такива ситуации. Абе, да, ама... Леко, леко. Давай, дай. Мали, Ренектон не може да избяга. Бягай! Обърнах се без да искам. Карай, вие генкнахте ти. Айде, бе, Влиза още мамичката му, бе. Ей! А! Гледай сега, Да е малка. тъп, колко да е тъп. Какъв тостън, бе? Ей! Що си използвах ултимейта, де трябва? Внимайте, един се телепортва от вас. Макс. Пусна си ултимейта, кой ще вас спаси. Не знам, човек. Аз ще се опитам го стресна. Браво, браво. Мерси. Няма за нищо. Аз се оттеглям да си взема бутушки. А така. Аз ще вардакуват. Хубаво. Аре, чисто нови бутушки. Даже ми станаха. Те, значи сега ми трябва биф и сорт. О, Бъфа сорт. да бе. 1650, малко ще трябва да потрепя минианс. Аз си отключих ултимейта. Добре, бе. Не може да го фана, бе. Как толкова бързо е? Той има така магия. Голос ли, бе? Да няма някой тук вътре. Няма. Аз ще си сложа Sign of Ward. Браво. Джак се горе. Да го гангнем ли? Да е. Значи как ще стане? Яла двамата отзад, яла. Аз имам екзост, пускам си ултимейта и го фащам. Хубаво, ай. Дай. Те ще малко ще наразкрият, ама. Дай. Бой. Той си използва тази тъпа магия. Чакай, може да се телепортира, я го виж, може да е такъв. Да се телепортира и тук някъде. Виж го. О, Ренектон идва. Не, Върни се. Върна се. Чай, че му стресна. Дай да побием малко тук мобо или как им се вика. Монстерите ли? Да, бе. То са тук е много яка, ма. Не знам, що го няма сега. Те са го убили. Давай, мамка му. Ей, там бе. Тук. Гарен, върни се. Не мога сега. Аре, аз имам ултимейт. Не дейте стрима. И хинзала на малко кръв. Само източи някой човек и тук ще ги разтаковам. Ай, пащаме ги. Аре, ти му си отива. Не виждам. Пасмекът. Добре, че не ме убиха. Аз са... Такова. Връщам се. Я ги уби, бе! Не мога! Джак ще ме фани. Бягай тогава. Много гарен стън има това. И той вместо и стън и блоква всички магии. И удари. Много гадно. Поне имам и Silent of War. Той скоро ще издъхне. Добре, бе. Още 1000 ми трябват. О, Ренектон. Можете ли го уби двамата? Чакай, аз си. Той е много бърз, бе. Той е 350. Мамка му. Аз ще са на бута. Значи, ако имах ултимейт, ти му ще си отиде. Наша го попукаха. Отстъпи до къв. Човек, 60 секунди, докато ми се заради ултимейта, пак ти му може да си отиде веднага. Само ако имах ултимейт. Свети му. Аз имам
Ултимейт, ама. Ще ни бутнат колата, човек. Хинзал е тук. Добре, ще се опитам да... намаля бройката като численост да си мисля, че... Аз тук дигам ли експириенс? Тук дали се виждам, човек? Не се виждаш. Що веднъж както стоях тук, някой ме видя. Сайн на Ворта свърши. Точно както трябва. Лоша новина. Тук... Чакай. Yes, взех си 25 голд. Чай да го пуснем Хинзал пръв. Бягай. Ще се измъкнеш ли? Да. Стънах, ма. Дай! Браво. Имам ут. Запази си го. Върни се в базата, брат. Искам да се дигна, още ми трябват парички. Чей, помощ на Хинзал. Ще фаним Джак. Няма майка. ултимейт. То са хелна. Айде бе! Как ти мога го стигна, бе, мамка му, е? То бърз. Телепортва се. Няма. Бягай от тук, бе. Нещо не мога да... Дай се върнем, пак. Доста телепортираме едно време. Стига, бе. Това е бифи сорт, още ми трябва. 6. Не върви играта добре. Значи трябва да бутнем ета с кола. Задължително. Два ли зе? В смисъл? Два такива ли зе? Не бе. Айде. Той е мой. Майк. Извинете. Въй! Знаеш как мразя така? Това му е ултимейт. Гъбичките. Честно ли? Ни гъби, невидими. Да, бе, знам гъбите. Бий по колата. Ще си имам улта, ама... Аре, бутай, бягай. Ще да го екзосна ли? Аз му направих флеер. Бягай, че това му е ултимейт. Да го солна ли? Оле, какво направих аз? Че си похабих само това. Въй. Бягай оттам, човек. Няма как. Айде, silent set. Защо не го би кулата, бе, мамка му, бе? Умря. Бро. Можеш да ме предпазим. Нещо прави много слаба игра. Ама тия са силния, брат. Тия са повече от 20 лева. Дай горе, че Джак спути колата. Въй! То сега отиди тук, е. Гледай, пускам турбото. Ще ми направи стън, бе! Айди, бе! Как ми лагва! Гледай как ми лагва, аз не си виждам героя, човек. Само да го фана или е до там. Дръж го. Ще се прави ултимейт. И така става.
Гадина. Пати, какъв е здрав той. Ще се върна пастиче. Я миньончета елати така се елати. Не де. Стигнал съм. О, може да си взема биф и сворд, бати кефа. Бъфа сорт, си е бъфа сорт. Аз съм по-добър с файтери, ама не, че мейджовите са лоши. Ох, добре. 45 атак демедж ще бъдат хубав буст. Трябва да трепим Джакс горе. Чай 41 айтъм не мога да намеря така. Кажи кой? Да, видя го. Infinity Edge. Той е Infinity Edge. 2180. Горе Джакса. Браво, ти му дължгал. Аз имам и ултимейт, тъй че... И аз имам и флаш, и екзост. Аре, тук бързо идва. Аре, че взем да му покилни той, бе. Сори, брат. Как мога би така, бе? Тава ги е много смешно. Как те уби, бе? Не знам, това на магия го направи. Значи сега си вземем Infinity Edge, той Фантом Денсър. Ти е много скъпи тия, бе. С видеостик съм много слаб. Трябва да си взема Пантеон. Той е по-убав. Спомнах съм. Аз отивам долу да бия Ренек Танчи. Мале, виж на колко Клипът ще стане доста дълъг. Чеко май бе. Само аз ще го пусна тъсно, защото той се конвентира. Чакай, то се Ренек, то нещо ме съмня да не е такъв тривата. То Джакс направо насип. Аре да гагнем Джакс, или? Хубай. Ей го той е. Ренек там. Ей го и Тимо. Тимо, долу. Мой. Давай по този. Пуснах си ултимейта. Не съм. Аре, пускам го. Бам. Аре, отивам горе за Джакс. Къса, ама... Не мога да... Въй! Кажи, шефче, какво има? Точно ни смаза инхибитъра. Да, и аз се реколна с тебе, че трябва да го фащаме на кулата. Оставя, какво прави този? Явно е добър с Джакс. Както аз с Пантеон. Идей сам. Ще го бия. Кавички. Давай, точи го. Хел ще се използва пича. Да е... Ще спаса. Знаеш га. Не мога да го сточа. Уи, буз. Ще го убиеш ли? Да. Браво. Мерси. Вървим към загуба. Аз ще ходя трепа миньони. Нещо вървим към загуба. Защо му бихме Джакс, не сме на загуба? Ама... Сега спалнат супер миньонс. Брат, нашия е втори левел, кой искаш? Аз съм мейдж. Да бях някакъв файтър нормално. Давай, почваме всички тук. Подред ли? Айде. Как го плаши? Много ти на тая магия, как бягаш. Айде надолу. Взех плюс 100 XP, бати. Да. Хинзал тук някакъв се мъчи. Той 13 лева. Някаква гъба нацелих. Да идвам ли да помага? Идва, че тук са Ренектон и Джакс. Да. Тимо ма фана в тревата.
дай. Браво. Браво на мене. Внимай. Шит. Не успях да му направя терифай. Не можа да си пусна лута, човек. До него бях и не можа да си пусна лута. Ща да го убия. Браво, човек. Кой ти, бе? Много добре. Аз съм 5-2. Стат ми 5-2. 5-2. Ей, аз 6-3. 6, добре. Аз направо звезда се изкараха. Вземам малко хилт, че ще ми трябва. Аре, 375 си вземам Infinity Edge. Да, той ти дава бонус към Critical Strike. Ага. Ти сега ще се спалниш. Тия вече почват с рендър вод. Аз се дигам Terrify. Не мога ги стрескам за по-дълго. За 3 секунди, ако си го дигна на 5 лева. Това е доста. Трябва да взема и малко cooldown reduction, по-бързо да ми се зареждат на гейт. Гледай какво направя тя горе, човек. Оле, това са миньоните. Я се набутай тук, елати. Опа! Тук на колата. Това е един много готин номер тук да ги... Това си ти. Супер. Вари долу да помагаш. Че си взема. Какво си купя? Аре, честити. Ай, взема за мана. Гледай, какво става. Още. Взели си го? Да. Че ще видя. Хуй, ти ми имаш. Трябва да продаваш Доранс Блейдовете. Да. Джак се гори. Ще да ти хелпна за Ренек. Аз ще го убия, кой? Пича ще му правим някакво. Оле, на бързо спет. Фащай го. Идвай хелпвай за Джак, що е под кулата. Бързо! И това е много тъпо, човек. Не, човек, бързо отивай там, бе. Бързо. Умри, бе, гадина, умри, бе. Флашна се. Ще използва флаш, ама аз съм по-бърз от него. Хвани го. Аз ще дефя долу. Ко стана? Ко ме уби, бе? Джак сте уби. Той не умря ли, бе? Явно не. Как, бе? Това е звездата. Ама аз съм сигурен, че го... Как, бе? Тук нещо. Мафията. Нещо не ми се върза. Дял летиш на пет. Аре, бе, трябва да качим победа за това. Бая време игра. Сигурно около 40 минути вече. 30. Фу. Нашия брат е втори лево. Това Джакс първо скача на мен. А не може да познае колко държи Терифай. 3 секунди. Зад вас Ренектан. Наборе. Костя наборе. Що колата? Маки сте стара. Убий ти го, бе, мамка му стара. Точа го. Yes. Браво. Аре, ще бутна малко да учи. Ти пази долу, ние сме горе. Джакс го няма да знаеш. Някъде изчезнал. Тия пак дават вод за предаване, ма. Ще е чудесно, ако се предадат. Само да напомня на уважаемите зрители, че те са 20 лева, 18 и 19. Аз съм 19. Пък аз съм 12. Набора е 12. Темчо,
Тебе те забравихме. Аз съм Не, 15 лева. Джакс, не. То са наби на кулата. Маля, ще бутна. Шефче, яла горе. Чакай, Що искам... Джакс ще ме трепи. Само го дръж там, човек. Аз тук ще бутна кулата. Само го дръж там. Ще дойда ти помогна. Веднага отиваме да се рекламвам. Реняк там идва. Аз ще го генгна. Помощ. Зави нагоре. Сори, може да... Споко е. Дрейна държи повече. Темчо. Дай се реколним, Джак ще набие в базата. Мамичката му стара, бе. Почти бях бутнал кулата, бе. Тя е цяла. Ма да, но почти си на женя. Няма значение, шефче. Няма да се откажа. Сега играта са в най-важната фаза. Гледай го хитинзал най-си умирания. Бах ти пича. И се набутна на голямата кола. Ренек, то не горе. Казвай къде са, бутам кулата. Малка му тимото. Той си пусна ултимейт пича. Сега ще се опитам генка. Идвам и аз. Вие го убихте. Браво на вас. Джакс ма гони. Дай нагоре. Да. Добре, до тук беше. Дърти очо. Аре, продължаваме отгоре. Да. Трябва да бутнем да ги бием вече. Ние само отгоре ни е слабото. Ама гъвкия пак правят вод. Да. Бързо. Бавен съм, брат. Бързо. Аз съм мейдж. Браво. Гледай сега моите... Това беше. Уважаеми зрители, специално за вас беше това. Ей тия гъби, бе. Айде. Габарчо смотан. Да, Красива победихме. победа за най-красивите зрители. Наистина неочаквано. Така, и това беше от мен, от нас, извинявам се, Зирал и Хитосо. Надявам се битката да ви харесала. Довиждане, хора! Съвсем скоро очаквайте следващата.